ЧЗ в забележка. Кръстосан емаржин срещу изолиран емаржин. Изолираният емаржин означава, че само парите, определени за една позиция, са изложени на риск. Пример. Имате $1000 на борсата и отваряте сделка с $100 изолиран емаржин. Ако тя бъде ликвидирана, губите тези $100, не целия си фючърсен баланс. Кръстосаният емаржин работи по различен начин. Борсата може да използва наличния ви баланс, за да поддържа позицията отворена. Това отдалечава ликвидацията и може да ви помогне да оцелеете, но ако цената продължава да се движи срещу вас, сделката може да изяде останалата част от сметката ви. Така че кръстосаният емаржин не е автоматично побезопасен. Той просто дава на позицията достъп до повече от вашите средства. За начинаещи, изолираният обикновено е по-лесен за контролиране, защото максималният риск е по-ясен. Преди да сключите сделка, се уверете, че сте запознати с рисковете. Изолиран или кръстосан. Цена на ликвидация. Поставяне на стоп-лос. Общ баланс на сметката, изложен на риск. Моето правило е просто. Използвам изолиран емаржин, когато тествам търговска идея. Ако използвам крос емаржин, третирам целия си фючърсен баланс като изложен на риск. Вижте линка под видеото, как стартирах своя проект.